И така, здравейте хора, малко си бутнах купите на Едгар, но не смятам, че е проблем. Сега, тези игри не са нищо особено, просто ги разцепих. В това видео ще отворя двата безплатни мегабокса. Мислех да ги отварям, когато правя анбоксинг, дано да успея да го завърша. Малко несериозно беше от моя страна, признавам, обаче ще успея да го завърша. Поне Legendary Star Drop със сигурност ще взема и един такъв Star Drop. Така, сега щях да ги отворя при анбоксинга, обаче видях ето това. Обаче аз имам 208 джема, което е отвратително гадно. Значи другите ги пускаха по 100 и колко, а пък Едгар баш 209. Добре, както и да е. И сега ще отварям мегабокса с надежда да не се паднат джемове. Отваряме първия точно на тап, там ще го докосна. Тап. Айде, 2 джема още от първото нещо. Ох, обаче са 3 айтема и няма да ми се падни герой, което е гадно. Но джемовете ги имаме от още първият мегабокс, първото нещо. 6 айтема, майко! Със сигурност ще ми се падни или герой, или скин. Хайде де, мигай! Не, хайде! Не, тези стига да е. Дори не ми се падна герой от 6 айтема. Lol, back on the grind. Стига бе. Добре, хора, взимаме Едгар. Да, вие се чуете, има златен скин. Защо ми е роботският? Чудех се дали на Колт да го взема, но няма да го взема на Колт, а на Едгар, защото смятам, че другите просто без да се обяснявам се прави ето така. О, да! О, уау! Хайде! Сега да разрешим загадката дали другите скинове, само да погледнем, дали другите скинове на Едгар, които се работят джемове. Да, и хората са за 49 джема. За 49 джема са, т.е. за 50 джема и двата скина. Ето тук, като направя анбоксинга, ще взема и тях, което е уникално хубаво. Така, няма ли пин, не пин, ами иконка, аз ги наричам. Падне ли ми се? Ето те! Айде, толкова... Само да погледна с какво се въжда. Толкова дълго очакваното от мен. Не. Бяло... О, не е ужасно. Ето така. Уоу. Сега задължително ще направя една игра. Уоу, просто брутален е. Окей, златният скин си е златен, но аз ще правя рекорд да взема абсолютно всичките скинове на Едгар. Брутален е, но не имам толкова, защото не те са. Добре, брутален е просто този скин. Много ме кефи, така да сега да си направим играта. Back on the grind. Ей, забравих да стежа пиновете, да. Скоча ли или да не скоча? По-скоро не. So awesome.
Аз съм ги обградил тук всичките. Лепкай се, лепкай се. Дали ще ме би? Веднага пускам гаджета да влизам. Той го изправя. Да, ще ли почти има ултимейт, който не ми харесва. Има ултимейт. Ако се сбием тя, праскай. So awesome. Там! Ох, трябва да сложи пинове. Без пинове не може. Не знае, че Back on the grind. Great, now everyone hates me. Back on the Back on the grind. So awesome. Back on the grind. тук. CEO of Brawl Stars. Ето тук. Добре. Да играем още една игра, ще направя, за да възвърна малко купички. И после ще спрем видеото. На следващото видео ще си купя и двата скина на Едгар. Другите. YOLO. Great, now everyone hates me. Сега да ги пръсна. Къде? Тръхливецът, мамо. Пръскам. Къде си, бе? Майче ме чака някъде 100%. Back on the grind. Ама аз съм бък. Wow, hardcore. CEO of Brawl Stars. Казаха му на този Едгар, че не може да играе. Си го преследвам така. Ах, CEO of Brawl можеш Stars. да ми избягаш. Да загубиш. Great, now everyone hates me. Просто... Ах, да, ето ми. CEO of Brawl Stars. Ей, там горе. Great, now everyone hates me. Don't touch the star. Не удряй. Тя е по-силна. Great, now everyone hates me. Аз ще скоча. Ако не видима, ако там... Слушай, сега ще умра. Окей. Back on the grind. Добре, хора, това беше от мен. Не смятам, че игрите е нужно да ви ги показвам. Всеки може да ги направи. Но на следващото видео мисля, че ще бъде на анбоксинга. Отново да преброя джемовете само 1, 2, 3, 4, 5, 5, 10, 20, 30, 40,
50 джема ще ми даде, ще може да си купа само един скин. Wow, hardcore. Другото, аз искам да имам ето този скин. Всъщност, искам и двата да ги имам. Много ме кефат. Ама и те ли са с всичките пинове или... Не. Can't believe I have to do this. This is so lame. You can't make me. Lol. Добре, хора. Това беше от мен. До следващото видео. Дано да ви е харесал. Не забравяйте да се абонирате за канала ми и да лайкнете видеята. Така много ме помагате.